5 зодии, които винаги са на теб, когато имаш нужда и няма да те предадат. Номер 5. Рак. Раците винаги ще се отзоват при вас, точно когато ви трябва помощ и ще ви подадат ръка. Те са изключително подкрепещи и много рядко се оказва рак да е фурнаджийска лопата. Номер 4. Овен. Овните, освен че ще ви пазят гърба, най-вероятно и ще натупат човека, който ви е забил нож в него. Те са много добри приятели. Номер 3. Стрелец. Стрелците много обичат да подкрепят, особено като виждат същото от другата страна. Винаги ще ви подадат ръка и ще се справите с проблемите заедно. Номер 2. Тук много се чуда дали да кажа дева или телец. Защото ако пак ви кажа дева, ще ме изкарате самовлюбена. Но и двете зодии със сигурност имат много силни характери и могат да бъдат опора на отсрещния човек. Особено когато помагат на човек, който също е бил в труден момент при тях. Понеже те помнят твърде много. И номер 1. Лъв. Лъвовете напоследък са ми винаги първи. Просто аз много ги харесвам, защото винаги са искрени и верни. А вие харесате последните зодии такива видеа.